Здравейте хора, миналата седмица сглобих PC с бюджет 2000 лева, което включваше процесора на Intel от най-новото девето поколение Intel Core i5-9600K и се спрях на два альтернативни варианта за видеокарти GTX 1066 6 ГБ и RX 588 ГБ В описанието може да видите и двете машини те идват на приблизително една и съща цена. Днес ще разберем как се справят двете видеокарти и процесора Core 9600 k Този клип е направен със съдействието на Yonge Computers. Може да използвате код за стъпка AndroVlog за целият сайт на Yonge Computers. Започвам с тест на процесора. Това е нов компонент, който никога до сега не съм тествал в канала, за разлика от картите, с които сме имали и други конфигурации. Използвам, разбира се, Cinebench. Новите iPad от 8-то и 9-то поколение са 6 ядрени. Получих резултат от 1058 точки за Multicore Performance и 195 точки за Single Последният резултат е доста впечатляващ, защото е рекорден. До момента първенството при моите тестове се държаше от Intel Core i 8700 който успя да постигне резултат от 193 точки. Тук новата iPad-тица се изравнява и дори дава малко по-добър Single Core резултат. Окей, okay, стана ясно за процесора, но какво правим с двете видеокарти? Всички тестове от тук нататък ще ви ги представям като паралелно в сравнение между MSI GTX 1066 GB и XFX Radeon RX 588 GB, тествани една след друга на същата конфигурация. И така започвам с бенчмаркът и Unigine Superposition. Тук се получиха доста интересни резултати. Първо тествах на най-тежката настройка Extreme. При нея, както може да видите, RX 580 имаше леко преимущество, изкарвайки с около 200 точки повече. Очаквах да се получи подобен резултат и на по-низката настройка, но когато тествах на High, този път картата на Nvidia се оказа първенец с 6535 точки срещу 5940 на Radeon. Наистина ми е трудно обяснима тази разлика, проверих внимателно настройките и проведох теста няколко пъти, за да се уверя в резултата. Но това е положението. Друго нещо, което е добре да се спомене за RX 580, Подържаше температури около 80 градуса Целзий, докато 1060-ката стоеше между 65 и 70. Следващият бенчмарк беше на играта Far Cry 5. Тук проведох също два теста. На най-високият пресет получихме следните резултати. Виждате осезаемо преимущество за Radeon RX 580. -80. При следните кадри имаме 72 срещу 64 за 1060-ката. Интересно ми беше дали тук няма да се получи феномена, който наблюдавахме при Superposition и затова тествах на по-ниска настройка, но не, резултатите закономерно бяха с подобна разлика в перформанса. Виждате, средните кадри за секунда при RX 580 бяха 78, също 72 при GTX 1060. Не, че е супер голяма разликата, но все пак я има. Продължаваме нататък с добре познатия бенчмарк на GTA 5. Тук 1060-ката взима лека предина пред RX 580 и то в някои от сцените само. Тестът е извършен на максимални настройки без антиалязинг и може да видите разликите в средния FPS. Резултатът е почти изравнен. Няма как да минем без новата игра за Какалара Крофт. Shadow of the Tomb Raider. Проведох теста първо на най-високия присет. Видяхме, RX 580 изкара средно 62 кадра за секунда, докато GTX 1060 56. На малко по-низкият High присет нямаше изненада отново преимущество за RX 580 с 71 кадра за секунда срещу 66 за GTX 1060. Преди да продължим, знаете, че винаги тествам и на играта Player Unknowns Battlegrounds. Този път не беше изключение, но за съжаление MSI Afterburner, това е софтуера с който бенчмарквам и засичам резултатите докато играя игри, отказа да ми засече резултатите на тази игра, докато играх с RX 580. Защо това се случи не можах така и да разбера, иначе имам резултатите на играта при High Preset на 1060. Виждате доста добри средни кадри за секунда, 80. Мисля, че играта спокойно може да се цъка и с двете видеокарти, но за съжаление не мога да направя точно сравнение. Нямаше проблеми обаче при тестването на CSGO. При максимални настройки получихме много високи и доста близки по стойности и резултати. Все пак виждате леко преимущество за RX 580. По същия начин на епик настройки шутерът на Blizzard Overwatch се държа много добре с над 100 среден FPS и при двете карти този пътувач GTX 1060 имаше преимущество, виждате малко по-високи резултати за тази видеокарта. Горе-долу по подобен начин стояха и нещата с Fortnite, при настройки Epic имахме много високи резултати, но GTX 1060 е излиза напред с едни гърди. Като цяло останах леко озадачен от разнопосочните резултати които получих при днешния тест. От една страна, RX 580, която поначало се води по-мощната карта, действително даде по-добри резултати на най-тежките и натоварващи бенчмаркове, а, каквито бяха Extreme теста на Super Position, играта Shadow of the Tomb Raider и при двете настройки, а, Far Cry 5 и при двете настройки. При тези много сериозни натоварващи игри, без съмнение, RX 580 се справи по-добре. Но при по-лекият тест на Super и на някои по-леки игри, като Overwatch и Fortnite, GTX 1060 успя да изкара повече средния FPS, което наистина леко ме озадачи. Но и тук няма някаква ясна зависимост, защото пък CSGO, която е най-леката от всички игри, там RX 580 отново имаше. Преимущество. Възможно е едно от нещата, които ми хрумва е, че понеже използвам присети, например, High, Epic и така нататък, някои от игрите да има разлики в присетът при различния хардвер, но това е само хипотеза. Възможно е просто определени енджини на игрите да си пасват по-добре с даден хардвер. Това наистина остава само да гадаем. Аз няма как със сигурност да кажа. Аз мога да ви представя резултатите, които направих. В крайна сметка, точно за това правим тези тестове, за да имаме реална информация как се справят различните конфигурации, различните комбинации от компоненти в реални условия. Надявам се видеото да ви е харесало хора, ако е така, не забравяйте както винаги да ударите един палец нагоре. Нека също благодарим на партньорите ми от Ion Computers, които както винаги предоставиха целия хардуер за днешното видео. Линкове ще намерите в описанието за двата варианта на конфигурацията, а също така и за всеки един компонент по-отделно. Това беше всичко от мен за сега, хора. Ще се видим отново скоро. Чао!